Здравейте! И така, днес ще видим как можем да изтеглим актуалните валутни курсове от сайта на БНБ и да ги включим в нашия Power BI проект. Като ние ще искаме така да направим, така да изпълним тази задача, че когато ни потребва курса за определена дата, да можем това нещо да го променяме в Power BI, да генерираме необходимите данни, без да се налага отново да отиваме към сайта на БНБ и да повтаряме всички тези стъпки. И така, в сайта на БНБ имаме линк всички валутни курсове и виждаме, в момента се връща валутния курс за 5.10. Значи първата колона са наименованията на валутите, кода на валутата, за единица валута злато, след това имаме лева, колко лева прави съответната валута и имаме обратния курс. Така, ние сега с вас трябва да отидем ето тук, където е бутона търсене база данни и можем да изтеглим данните за определена дата, например, или някакъв период. Нека да видим как изглежда това нещо. И така имаме търсене по дата. Тук можем да избираме датата. Имаме търсене за период. Ето тук малко по-надолу е написано, че периодът не трябва да е по-голям от 3 месеца. Тоест ние ако искаме да изтеглим, например, за цялата година, за всеки ден от цялата година какъв е бил курса, ние това нещо трябва да го направим на 4 стъпки, но това е различна задача. Ние няма да се занимаваме с нея. И така, избираме датата. Значи, за дата можем да изберем второ число, като месец нека да изберем 8 и годината ще оставим така. Когато натиснем бутона за търсене и превъртим малко надолу, виждаме същата таблица, която видяхме преди малко, само че този път таблицата е за въпросната дата 2 август 2023 година. Сега ние трябва да вземем адреса, който е горе, да го копираме. Така, след което да отидем в Power BI, така, Transform Data, след което в Transform Data отиваме на New Source. В New Source избираме Web и се отваря един диалогов прозорец, който позволява да изтеглим данни, които са от Web страница. Сега, по отношение на тази операция, имайте предвид, че когато теглите данни, вие може да пробвате с различни сайтове, да изтеглите някакви данни. Значи, когато извършвате подобно изтегляне на данни от веб страница, резултатите не винаги са добри. Много зависи от това как е направена самата страница. Но в сайта на БНБ е предвидено да може по този начин да се изтеглят данни, така че страницата е направена така, че след това без проблем данните отиват в Power Query, съответно Power BI и с минимум обработки можем да ги ползваме. И така, следващото, което трябва да направим е да поставим в URL, полето URL да поставим адреса. Можем да погледнем и Advanced. Какво ни предлага? Значи Advanced има възможност тук да разбием URL-а на части, т.е. адреса да го разбием на отделни части. Това би било удобно, ако искаме част от адреса да е директно зададен в тези полета, а част от адреса да идва от различни параметри. Например, параметрите могат да съдържат деня, месеца и годината, но да работим с параметри не е много удобно. Ако, например, често ни се налага да работим с тези курсове на валутите, ние трябва да създаваме въпросните параметри в всеки един проект, който правим. Или поне да направим темплейт, в който тези параметри да ги има и съответно да правим проектите от въпросния темплейт. По-удобният вариант и това, което ние ще направим с вас, е да направим функция,
и на функцията като параметър да подаваме датата, която искаме. След което има URL-а в вече сглобен вид, можем да зададем някакъв тайм-аут, т.е. ако, например, в минути се задава, ако, например, до 1 минута или 2 минути не се върнат данните, това нещо да даде съобщение за тайм-аут. И можем да подаваме такива заглавни части на HTTP протокола, но това в момента не се отнася към нашата задача, така че можем спокойно да натиснем бутона OK. Така, след което идва момента за автентикация. В зависимост от това към кой сайт се свързваме, какви услуги предлага той и така нататък, автентикацията може да става по най-различни начини. Може през Windows, имаме Web API, това означава, че някакъв ключ трябва да добавим, за да можем да теглим тези данни. В сайта на БНБ това е направено съвсем така опростено и варианта, който е Anonymous, на нас ни е напълно достатъчен. Тоест това са публични данни и за това е направено да бъде така. Така че в момента можем само да щакнем върху Connect, след което след кратко така премигване, прещракване, Power Query изтегля данните и ето имаме един такъв прозорец с таблиците, които Power Query е намерил в сайта. Така, можем да погледнем тези таблици. Например, ето ако щракнем върху първата таблица, виждаме, че тя съдържа текстове, които нас ни интересуват. Тази интернет страница използва бисквитки, cookies, така това е това е съдържанието на този прозорец, който е с съобщенията за бисквитки. Втората таблица можем да погледнем, също не ни интересува. И третата таблица, всъщност, това е таблицата с курсовете, които на нас ни трябват. Това, което забелязваме на екрана е, че първия ред, който съдържа заглавията, не е разпознат правилно и колоните имат служебни имена. Column 1, 2 и така нататък. Иначе таблицата изглежда добре. Има и таблица, която е в категорията Suggested Tables, т.е. това са такива таблици, които Power Query е сметнал, че са най-подходящите за изтегляне. При нея, значи тя прилича на предишната таблица, само че тук от някъде е взел такива заглавия, които не се отнасят към таблицата. И отново заглавния ред е в данните. Истинският заглавен ред е в данните, като наименование, обратен курс и така нататък. Тук като заглавие използва за БНБ, изследвания и публикации и така нататък, това нас не ни интересува. Отделно можем да погледнем HTML кода, но той в момента не ни интересува особено. И дисплей текст също и това не ни интересува, така че можем да отидем към таблица 3. Така, да изберем отметката, след което да натиснем OK и отново след кратка пауза таблицата се появява в Power Query. Така, сега хубаво е на тази таблица да дадем някакво хубаво име, да не е Table 3, ще кръстим Rates. Така, и да погледнем внимателно какво имаме в таблицата. Така, значи изпълнени са 3 стъпки: Source, Extracted Table from HTML и Change Type. Така, данните за момента изглеждат наред. Да, ето тук сега виждаме, има един ред. Това е най-последния ред в данните. Значи тук виждаме
това са текстове, които са от страницата, забележки някакви, но те са влезнали в данните и те определено ще пречат. Те не са в онази част, която ние искаме да ползваме. Така че този ред можем да го филтрираме. Ето тук, като изберем първата колона, например, изключим на забележка, изключим отметката. Можем да погледнем стъпката Change Type да погледнем. Първото, което виждаме, че всички колони са със служебните си имена. Колона 1, 2, 3 и така нататък. И всички колони са разпознати като текст. Т.е. тези числови данни за единица валута, курса в лева, обратния курс и така нататък, те са като текст. И всъщност ние тази стъпка можем в момента да изтрием. Да изтрием стъпката. Така, след което да изберем командата Use First Row as Headers. Use First Row as Headers. Това ще накара този първи ред, който е отишъл в данните, да застане като заглавия на колоните. Нека да изпълним тази стъпка. Така, след като изпълним стъпката, имаме две нови действия в Applied Steps. Имаме Promoted Headers и Change Type. Но, ако погледнем сега Change Type, виждаме, че имената на колоните са тези, които на нас ни трябват. Наименование, код за единица валута, лева и обратния курс в лева. Като виждаме, че за единица валута е разпозната вече като числова колона. Ето тази тук е разпозната като числова колона, а не като текст. Но останалите две все още са текст, така че тях ще се наложи леко да обработим, за да ги превърнем отново, да им сменим типа, за да ги превърнем в числов тип. И съответно с тях да можем да извършваме някакви действия. Тоест, ако имаме данни, които съдържат продажбите на продукти в определени валути, да можем да умножаваме, делим и така нататък с тези последните две колони, които са в данните, значи лева и обратен курс в лева. Нека да подредим в формула bar съдържанието, за да може по-лесно да направим корекциите. И така сега, като първа стъпка, ще зададем вместо type text на колоната лева да бъде от тип currency.type, след което на втората колона по същия начин currency.type и като натиснем Enter, ще проверим сега резултатите. Така, значи виждаме на всички редове стои, поне тези, които са видими в момента, стои error, но индикацията за състоянието на колоната е все едно няма грешки. Това е така, защото Power Query, така да се каже, още не е разбрал какво се е случило с колоната. Така че ние ще се върнем към стъпката Promoted Headers, след което отново ще изберем Change Type и сега вече имаме ясна индикация. Ето тези червени ленти показват, че имаме грешки в тези колони. Нека да видим какво представляват въпросните грешки. Например, ако изберем пети ред в колоната лева, виждаме Data Format Error, съобщение, че не може да се конвертира стойността до числов тип, въпреки че на екрана тя изглежда съвсем така нормално 2,4811. Така че числото си изглежда наред, но Power Query не е успял да го конвертира. Причината за този неуспех е в класическия проблем десетична точка, десетична запетая. Данните, които са в сайта,
на БНБ, те са с десетична точка, така са прочетени от страницата. Моите регионални настройки на Power BI и Power Query са български и съответно очаква да бъдат десетични запетайки. Така, да проверим за всеки случай в съседната колона. Ето тук на четвърти ред. Да, тук е същия 0,49, 29, 87. Така, добре, и сега. Тази грешка се оправя доста лесно. Към стъпката Change Type, на която преди малко зададохме да бъде Currency Type, трябва да допълним, тук има един последен параметр, значи действието е Table, Transform Column Types, първия параметр на този метод Transform Column Types е таблицата, т.е. това е предходната стъпка. Вторият параметр е трансформациите, които извършваме, т.е. те са в фигурни скоби, колона, тип и така с запетайки са разделени. И има един последен параметр Culture. И именно ето този последен параметр ние с вас сега ще въведем. Значи стойността, която трябва да запишем тук е English United States. Значи English с малки букви EN и с главни букви US. Значи тези стойности са стандартизирани. Има ги на много места в интернет и на много места също се използват. Важният момент, който е при задаването на culture, трябва да зададем не държавата, към която трябва да се конвертира. Тоест, нека да задаваме, че са към български настройки искаме да конвертираме, а трябва да зададем онези регионални настройки, в които десетичната точка се използва като разделител на цялата и дробната част. Същото важи между другото и за датите. Ако има проблем с датите, въвеждаме формата, от който са взети. Например, ако беше възникнал обратния проблем, данните да са с запетайка, а Power BI да очаква да са с точка, трябваше да зададем BG с малки букви, BG с главни букви. Така че тези стойности можете в интернет ги има на много места. Можете оттам да ги вземете. Така, натискаме Enter, за да потвърдим направената промяна. Виждаме, че стойностите се подравниха така много правилно в дясно, както се подравняват числовите стойности, но статуса, ето тази червена лента на колоните още не се е променила. Ще извършим същото действие, значи ще се върнем една стъпка назад, една стъпка напред, за да може Power Query да прочете и генерира новото състояние. И така сега вече виждаме навсякъде плътна зелена лента под заглавието на колоните. И така с това ние конвертирахме и последните две колони, които ни трябват. И сега тук нататък има два варианта. Единият вариант оставяме нещата така. Че ако ни трябва просто таблица за определен ден, ние вече имаме таблицата с валутите, оттам нататък може да използваме в проекта. Втория вариант, всъщност това ще бъде втория път, по който ние ще тръгнем. Ако често ни се налага да работим с такива курсове, като всеки път за различни дати искаме да ги да ги получаваме. Примерно сега ги изведохме за 2 август. Ако искаме за някоя друга дата и така нататък, често си ни се налага да изпълняваме такава задача, по-добрият вариант е да направим наша собствена функция, на която като параметър да подаваме датата и тя да ни изтегля съответните курсове.
Предимството на функцията е, че ние можем да вземем заявката, кода на тази функция. Това е просто една заявка, да вземем кода на тази функция и да го пренасяме лесно в проектите с най-обикновен copy-paste. Power Query не предлага за момента друг вариант за работа с функциите, така че сега какво трябва да направим? Значи, отиваме в Advanced Editor, натискаме бутона Advanced Editor. Така, ето това е заявката, с която сме изтеглили данните и стъпките, които сме извършили с тези данни. Аз ще увелича екрана, за да се вижда добре. Така и сега, първо ще оптимизираме леко нещата тук. Например, ще вземем ето този адрес, който копирахме от браузера, след което ще направим една променлива URL равно и ще запишем въпросния адрес. Значи данните, които ни интересуват, това, което ние трябва да променим. След тези три параметъра, които виждате. Значи това са first days, first month и first year. Значи first days е 02, first month е 08 и first year е 2023. Значи ние трябва така да направим, че те да не са директно заложени в текста, а да се конкатенират на момента, да се вмъкват данни на мястото на 02, на мястото на 08 и 2023 и така да изтегляме курса, който ни е необходим. Така, добре, значи тези трябва да ги редактираме, но да направим изгледа малко по-удобен, тъй като текстът е доста дълъг и отива много надясно. Можем да го разделим внимателно на две части. Слагаме тук кавички, амперсант. Амперсант е символ за конкатенация и сваляме на долния ред всичко, което е след този амперсант. Така, между другото в самия текст има също амперсант, т.е. формата на този URL е име, примерно first days, равно стойност 02, амперсант и така това са данните от get заявка. И ние трябва да внимаваме този амперсант да не го изтрием, защото той е част от заявката и после няма да работят нещата. Така. Сега. Да поставим една запетайка накрая. Така и да сложим URL в web.browsercontents. Там, където преди малко стоеше текста, слагаме името URL, новата променлива, която сме създали. Така, след което трябва да превърнем тази заявка в функция. В Power Query функциите се правят доста лесно, значи оставяме един празен ред отгоре, след което слагаме кръгли скоби. Функцията ще има параметър, нека да го кръстим rates for as date. Това ще бъде типа на параметъра, като не е задължително параметрите да имат тип. Power Query разрешава просто да напишем името на параметър. Задавайки тип обаче, от това можем да извлечем само ползи и да избегнем някои грешки. Т.е. самия Power Query ще проверява, когато подаваме стойност за този параметър, дали типа, който подаваме, съответства на типа, който е указан след името на параметъра с ключовата дума as. Също незадължителна част е stable, т.е. резултата от тази функция ще бъде таблица и ето тази стрелка, след която вече започва самата функция. Значи всичко, което имаме до момента, ще го отместя с една табулация за прегледност и с това функцията на този етап е готова.
Сега трябва обаче само да довършим нещата, но преди да довършим нещата и да вмъкнем отделните части на датата в нужните места, нека да щакнем на Done и да видим сега какво имаме до тук. Значи първо виждаме таблицата изчезна. Ние превърнахме в функция, всички действия, които преди малко извършихме, отидоха в кода на функцията. Смени се и иконката, която е тук. Имаме Enter параметър, rates for, даден ни е пример какво да въведем и голямото предимство, когато ние зададем тип на параметъра, тук се появява един ето такъв календар, от който ние можем да избираме датите, които са ни необходими. Значи ето отваря се, като щракнем на бутона, отваря се календар и можем съответно да изберем необходимата ни дата. Така че задаването на тип на параметъра е доста полезно. Това се отнася и за другите типове. Примерно, ако кажем, че параметъра е от числов тип, ние няма да можем да въвеждаме текст вътре и други такива данни, които не са числов тип. Така, да се върнем сега отново към функцията. Датата, която е подадена отвън, ние трябва да я разбием на части. Например, слагаме променлива DI, след което в Power Query има един обект, който се казва date. Той в себе си има функция, която се казва DI. И когато на този метод подадем нашия параметър rates4, от него ще бъде извлечен деня. Така слагаме запетайка, след което идваме при нашия URL, изтриваме 02 и на негово място ще сложим ampersand, 2 амперсанта, DI и така. Тоест, когато се изпълнява функцията, този текст ще бъде конкатениран и онова, което е извлечено от датата, ще влезне в URL-а, в адреса, към който се обръщаме и така ще получим курса за съответния ден. Като при Power Query и по-специално при езика M, значи всички тези неща са написани на езика M, има една особеност. Значи в повечето други езици, когато напишем подобно нещо, текст, конкатенация, променлива, конкатенация, друг текст. Когато напишем подобно нещо, ако това, което подаваме не е от текстов тип, то автоматично се конвертира до текст и така се случва конкатенацията. В Power Query, в езика M, такава автоматична конкатенация не се извършва, затова ние трябва да добавим обекта текст и да извикаме неговия метод from. Значи текст from, ще махнем от тук кръглата скоба и ще сложим накрая. Значи така, числото, съответстващо на датата, ще се превърне в текст. И така този ред ще го копираме още няколко пъти. Значи копирането става много лесно с клавишна комбинация, Shift, Alt и стрелка надолу. И ще заместим, ето тук, ще заместим, значи вместо day ще сложим month и на обекта date ще извикаме метода month. Така ще се върне месеца, след което date year вместо day. Третото последно нещо, което ни трябва. Така, year слагаме тук като име. И съответно в first month трябва да сложим променливата month, значи двойни кавички, 2 амперсанта и между двата амперсанта слагаме month. Така, по същия начин и за годината.
изтриваме старата година, въведена в текста. Така, слагаме 2%. Така и добавяме year. По този начин адресът ще се формира динамично и всеки път може да бъде с различна дата. Така, добре, да натиснем ОК и да видим какво имаме до тук. Значи, ако изберем, например, някоя дата, примерно втори, ако изберем и натиснем Invoke, връща се една таблица с име Invoked Function и тя съдържа валутните курсове за датата 2 октомври. Така, значи имаме валутите в лева, обратния курс за единица и така нататък. Нека да изтрием тази таблица. Можем да направим известно подобрение на тази функция, която написахме, тъй като тук има следната опасност. Значи, възможно е, когато избираме дата, да изберем, например, следваща дата, т.е. в бъдещето дата. Например, днес е 5 октомври 2023, ние можем да изберем 7 октомври или ноември месец и така нататък. Курсовете за бъдещи периоди не съществуват, нали? Те се генерират за съответния ден, даже понякога в самия ден не веднага се появяват курсовете. Между другото, тази информация има и в самия сайт. Пише, че ако до 18 часа се актуализира курса на валутата, ако няма актуален курс, се ползва от предходния ден. Така, и сега, ако изберем в бъдещето дата и изпълним функцията, това естествено ще даде съобщение за грешка, тъй като колона наименование, значи на първата колона просто, която не може да разбере, не може да я намери, спира процедурата. Значи текста гласи, че колоната наименование в таблицата не съществува. Тоест ние трябва да защитим нашия код, така че ако този, който я използва, защото освен нас, може и наши колеги да използват тази функция, нали? Ние веднъж като я напишем, след това можем да им дадем заявката и те да я използват също. Ние трябва да защитим нещата, така че при избор на дата в бъдещето, потребителя да получи понятно съобщение какво се е случило. Така, нека да изтрием сега това с грешката. Така, delete и да се върнем към кода на функцията. Advanced Editor. Много избираме. Така и сега. Ще добавим още една стъпка над всички останали стъпки. Ще сложим променлива, например, the date можем да я кръстим равно и слагаме проверка. Ако rates for, това е датата, която ние сме въвели, е по-голяма равна, всъщност тук по-добре е да сложим по-голямо само, значи ако е по-голямо от date time, значи имат специален обект в Power Query или в езика M, date time, local now, така, този метод връща текуща дата и час. Сега, понеже имаме текуща дата и час, няма да е много правилно да я сравняваме с дата. Ще извлечем от датата и часа само датата, значи date.from кръгла скоба, като тази трябва да изтрием и най-накрая да я напишем кръглата скоба. Значи, ако това условие е изпълнено, т.е. избраната дата е по-голяма от днешната дата, тогава нека да върне съобщение за грешка, значи error.
Така ще конкатенираме в съобщението въведената дата, за да му е ясно на потребителя. Значи text from и трябва да сложим тук rates for, нашия параметър. Значи на потребителя трябва да му е ясно какъв е проблема и съответно може бързо да се ориентира и да избере друга дата. Така, значи rates for. Така, това нещо ще го конкатенираме с текста is after, например. Така, след което ще добавим днешната дата. Тоест актуалната дата. Отново текст from. Можем да вземем целият израз, който е отгоре. Този целият израз може да го вземем и да го поставим в текст from. Значи тук текст from на двете места е необходим, за да може съответният тип данни да се обърне в текст и така да се конкатенира и да не получаваме съобщения за грешка. Така, да сложим и една удивителна. Така. След което, ако това условие не е изпълнено, означава, че датата е по-малка или равна на днешната дата, тогава да върне това, което е въведено като дата, т.е. rates for. Така, след което трябва да сложим запетайка. И след това трябва да заменим, ето тук в извикванията на отделните методи на date, трябва да заменим rates for с the date. Така, тук ще направим също. Така и the date. Така. И добре, остана да натиснем Done и да тестваме. Първо ще тестваме благоприятния сценарий. Тоест, избран е дата, която е в миналото. 4.10. Вчера. Изпълняваме и получаваме валутните курсове, както преди малко ги получих. След което ще тестваме неблагоприятния сценарий. Избрана е дата в бъдещето. Така, 7.10. При 7.10 вече получаваме съобщение за грешка. При това съобщението е с нашия текст, че 7.10.2023 е след 5.10.2023. Тоест, ако колегата случайно е избрал дата в бъдещето, той ще се ориентира, че трябва да въведе някаква, която е днешна или дата от миналото. Добре, остана какво сега да направим? Да изтрием ето тези два резултата и да преименуваме нашата функция, така че името и да звучи повече като име на функция, а именно getRates. Като в имената на функциите е хубаво да има някакъв глагол. В случая getRates е така съвсем добро име. Така, хубаво, значи ето това е изпълнението на задачата и сега ние можем да вземем този код от Advanced Editor и просто да го пренасяме в проектите, които правим и навсякъде ще можем да генерираме тези валутни курсове. Благодаря ви за вниманието и до следващи записи.